Здравейте! Ето, че дойде момента и за блица. Започваме, момчета. Най-много обичам да пея за. Жени. За живота ми. Най-много обичам да пея в. Банята. Дискотеки. Добре. Най-много... чакай, забравих си въпросите. Музиката е. Призванието ми. Всичко. Какво да отговоря? Всичко. България е. Моята родина. И моята. Не думай! В България има бъдеще за. За жалост май не за всички. Не, според мен е за всички трудещи се хора, които искат да постигат нещо. Добре. Аз мога. Аз мога да пея. Аз мога да танцувам. Искам да бъда. Искам да бъда много добър във всичко. Искам да бъда повече от това, което сме в момента. Не искам да бъда. Не искам да